Здравейте, казвам се Николета Руева и се намираме в читалнята, където работя като библиотекар. Поводът тази седмица библиотеката да заснема своята рубрика тук е, че с моите колеги от Сдружение за градски читални започнахме една инициатива за събиране на детски книги. Идеята ни е между 2 април и 23 април, когато честваме съответно Международния ден на детската книга и Световния ден на книгата и авторското право, да призовем всички граждани, които искат да помогнат да обновим библиотечните фондове на различни читалища и училища в страната, да ни дарят детски издания. Фокусът ни пада преди всичко на книги, подходящи за деца до 5 годишна възраст, но разбира се, приемаме и други до към тинейджърска възраст. По този случай тази седмица ще представя 3 книги, които можете да намерите при нас. Първата е илюстрираната книга "Диво" на американката Емили Хюс. Това според мен е една от книгите, които са появявали на български език в превод с много хубави илюстрации, съответно отново от Емили Хюс. Темата е всъщност за това как децата често обичат да дивеят, както подсказва заглавието, и всъщност колко е трудно да пораснем понякога, но как в крайна сметка ни се налага да го направим. Другата книжка, която ще покажа, е с детски стихотворения от издателство Женетка 45. Казва се "Тръгнал кос". Интересното тук е, че, поне за мен е интересно, че илюстрациите са направени от Любен Зидаров. Това е едно доста ново издание, така че можем да видим негови рисунки, които са от по-късния му творчески период. Третата книга, която искам да представя, е "Изключително гнусните рецепти и други вкусни удоволствия" от Роалд Дал. Както и друг път, тази негова книга отново е илюстрирана от Куентин Блейк. Разликата с другите му заглавия, които познаваме на български език, е, че тук всъщност липсва традиционния сюжет, който стъпва на някаква фантастична основа, и са представени различни кулинарни рецепти. Причината за това е, че самия Роалд Дал обожавал храната и всъщност той е посветил една книга на любимите си ястия.